Това ден продължава, уважаеми зрители. Страната ни е в топ-5 в Европейския съюз по ръст на туристически нощувки. Обобщение на летния сезон и празниците през септември ще направим сега заедно с професор Румен Драганов, директор на Института за анализи и оценки на туризма. Здравейте и добре дошли, професоре. Радвам се да ви видя. Добър ден. И благодаря и на вас, че днес в официално почивния ден сте тук при нас в студиото. Трудно е по принцип за нас да планираме такива дни, защото повечето хора пътуват. И като казвам пътуват, какво е положението като обобщение на последните празнични дни? Ако искате, още от 6 септември може да погледнем и сега този дълъг уикенд, който се получи. Ами аз пътувах. Фактически аз се върнах сега в събота от морето. Изключително натоварено беше. Фактически петък след обяд, пътуването от София към морето, от морето към София, магистралата беше доста натоварена, Тракия. Mm-hmm. И всички други пътища. Съответно, видяхме какво случи в Търново. Може би над 25 000 души участваха в празника вчера. Там имаше и празник на Самоводската чаршия. Общо взето в страната са пътували около 190 000 души. Видяхме, че и за чужбина има пътувания. Около 25 000 отидаха в Гърция, около 8 000 в Турция. Така че като цяло много интензивно пътуване. Общо за септември тези пътувания за двата празника, 6 и сега 22, има около 360 000 пътувания на българи в България. Да го сравним с миналата година, за да преценим. По-интензивно. По-интензивно. И ние това и казваме, че фактически септември месец е много силен. Една от причините е горещините през лятото, които не само в България, но и сласкаха в периферията някои пътувания, тъй като в много горещо време някакси намаляха пътуванията и в самата Европа, не само в България. И също така тази възможност за изнесена работа от работата, нали, да може да си работи на компютъра, където и да сте, също спомага за увеличаване на сезона. Добре, имаме едни подготвени графики, за да влезем лека полека в данните, които Евростат публикуваха. Нека, колеги, да пуснем първата графика и, професора, да обясните вие всъщност това изследване какво ни показва, за да не объркам аз нашите зрители, тъй като първо си помислих, че това е ръст от 10,7 милиона чуженци. Това е общо януари-септември, като ръст е 5%. Да, ръст е в жълтото, да. Значи, а това е ваше изследване всъщност? Това е изследване на Унибит, фактически на нашия институт, който се намира в Университета по библиотекознание и информационни технологии. Ние правиме такива изследвания и виждаме, че много добре се движим от началото на годината. Това е 5% ръст прямо предходната година, 10,7, което означава, че ще приключим годината някъде малко над 13 милиона влезли в страната. Това е броя на тези, които са влезли в страната, защото това е едно число, което всеки може да види. Данните са от гранична статистика, дават се на Националния статистически институт, там няма как да спекулираме. Защото тук сега като, нали, давате данните на Евростат, само там има след числото, което е дадено, пише в категоризираните места за настаняване. Значи ние, ако кажем, имаме 2,5 милиона нощувки, да, в категоризираните места, нали, трябва горе-долу да се сетиме, че има и некатегоризирани. Всички тези, които са посещени при близки роднини и приятели, примерно, които Световната организация по туризъм ги отчита като туристи. И точно Световната организация ни казва: отварите си очите, гледайте, казвайте на вашите правителства какво е числото, защото това е много важно за икономиката и правителството да разбере колко е важно туризма за развитие на икономиката. Mm-hmm. И тук другото число, което е за месец септември, където приключваме с 1 266 000, септември още не е приключил, това са прогнозни данни, но това е 5,8% ръст, което означава много силен септември. Това, което ви казах, разширяване крилата на сезона, много пътувания по втори дом, също така да кажем, защото това е... По втори дом. Втори дом. Значи много хора възстановиха къщи в провинцията, купиха си апартаменти по морето. И не само в България, но и в Гърция. Така че тези пътувания също са много важни. Тоест тук трябва да правим разграничение между това дали те нощуват в хотел, къща за гости, или се прибират в собствен имот, който са си закупили или си е наследствен. По-точно трябва да знаем, че всичко това е туризъм.
Туризъм ли е обаче? Всичко, да, това абсолютно. Питам, защото не се плаща за нощувки, ако си в втория седан. Не се плаща за нощувка, но ние казваме, туризъм подобрява местните икономики и създава работни места. Нали, те като отидат там, ще излезе харчат вечера, пари. Че си напозарват, да. Значи един такъв, харчики по 100 лева на ден, пак това е много важно. Пак се брои за абсолютно, да. Добре, кажете ми обаче вече тук по данните на Евростат. България се нарежда сред 5-те водещи държави в Европейския съюз по ръст на туристическите нощувки за периода април-юни тази година. Спрямо същия период миналата, показват последните данни на Евростат. От тези данни можем ли да правим извода, категоричен извод, че България се нарежда сред 5-те водещи държави като туристическа дестинация или не? Не като 5-те водещи държави, а като ръст. Защото ние януари, февруари, март ръстовете на влезлите в страната, тези числа, които преди малко показахме на графиката, се движат между 21 и 27%. Тоест много силни месеци. Защо? Защото се засили интереса към културния туризъм в градска историческа среда. Значи тези нискотарифни самолети, които летат до летище София през зимата, пълни с чужденци от най-различни дестинации, съответно българите, които пътуват също по чужбина в същия този период, се оказа, че са изключително важни и те дадаха този тласък на икономиката. Значи 25% ръст, това е много висок ръст спрямо предходната година. Но като цяло ние изпреварихме 2019-та, най-силната година преди пандемията. Дори сега, когато казваме 10,7 милиона влезли в страната, спрямо 2019-та това е близо 2% ръст. Тоест спрямо 2019-та, най-силната до сега година, ние сме по-силни. И това са данните на Евростат. Ние сме по-силни. Най-много чужди туристи имаме румънци, турци, гърци. Обяснимо ли е това? Ами абсолютно обяснимо. Румънците са най-много, защото те една част идват в България, една част отиват към Гърция и Турция, след това се връщат обратно, пак ги броиме. Така че те са над 2 милиона и 400 хиляди, но реално румънците имат по-кратък престой. Сравнени, примерно, с англичаните, които имат 10,8. Или германците, които имат 11,1. Тоест, ние имаме... тук не гледаме само брой туристи, а гледаме продължителност на престоя, гледаме пари, които харчат, нали, и гледаме средна заетост на легловата база, средна дневна цена в хотелите. В този смисъл британците и германците ли харчат най-много пари у нас? Защото гледам, че те пък се нарежат с най-дълъг престой според вашите данни. Затова ние като казваме повече англичани и повече германци, ние казваме, това означава много повече дни, нали, са в България, много повече пари харчат и на много добри цени, тъй като всички тези туристи общо взето стоят на първа-втора линия на морето. Т.е. морето има 7 линии, но те стоят най-отпред, което са и най-скъпите цени. Гледам в момента италианци, испанци и французи. Най-голям ръст при тях се наблюдава, което да ви кажа, аз съм изненадана, особено за тези три групи. Нищо не искам да кажа, но се изненадвам. България става интересна и за тях. Защото сидите в телевизията. Елате сега с мене тук да се разходиме. Кажете на нашите шефове, да ме вземете. Елате в центъра на София. Предаването ще си върви по Viber, така ще си вървим. Никакъв проблем. Нашите зрители вече са свикнали с тези технологии и включвания. Кажете, професор. Значи има едно дърво, една слива, която е пред Министерство на отбраната до Народния театър, на която има закачени 1000 мартинички. И там всички групи се завъртат, за да видят тези мартинички на това дърво, което е изключително интересно. Сега намери се някой да го постриже. Такъв, и аз не знам, озеленител. Но общо взето уникално дърво. Ако там седите, вие ще имате едно пълно проучване на това какви националности идват в България. И тогава ще видите и испанци, и италианци, и французи, и китайци, и японци, и американци. Всичко минава от там. Добре. Какво знае тази слива? Все пак ще кажа аз на моите шефове тази идея. Да ме пуснат малко с вас, да пообикалям, да натрупам повече данни. Пък паралелно ще измислим как ще върви предаването. Затварям скобата за шегите и отиваме на последната графика, защото е факт. По-дълъг сезон имаме през месец септември. И имаме тук три предпоставки, които посочвате в вашите проучвания. Изменение на климата, изтласква туристи към периферията на сезона, разширява се дистанционната работа.
Да обобщим не, с това. Не само аз и не само нашия институт. Също го повтаря обсерваторията по туризъм в Испания, също го казват гърците, също го казват турците. Тези 45-50 градуса не у нас, нали, да. В Средиземноморието, които се получиха това лято, просто накараха така много да се изтласкват в периферията и също пандемията докара така, че всеки може дистанционно, не всеки, но една голяма част от фирмите могат да работят дистанционно. И това страшно много облегчи туризма, защото те отиват и си работят от местото, в което са, да. Хотела, къщата. И също така, още един фактор има, много са двойките без деца, двойки, не трябва, може би, да казвам семейни, но двойки, които са без деца, които пътуват изключително интензивно. Значи, това, което прави впечатление в цяла Европа, включително и България, са тези пътувания. Да завършим със следното. Каква е прогнозата? Ви знаете, винаги ви питам за прогноза. Как завършваме тази година с оглед туристопоток? Изобщо туризма. Колко? Като увеличение, като процент? Да, значи годината ще приключим с около 13 милиона и 100 хиляди, 13 милиона 150 хиляди, някъде там, влезли в страната. Това като ръст, прямо най-силната 2019 година ще бъде с около някъде от порядъка на около 2% ръст, но като цяло ние ще бъдем, това е най-силната година за туризъм в България сега. Преди сравняхме с 2019-та, преди пандемията, сега ако трябва да сравняваме, повече. Да, сега, да, значи 2019-та ние завършваме на 12 552 хиляди влезли. Да. Сега говорим за 13 милиона, около 500 хиляди отгоре. И тук това е важното, че не навсякъде. Значи, ние имахме проблеми по Черноморието, т.е. то не може да достигне нивата на 2019 година все още. Ние завършваме тези месеци май, юни, юли, август, септември с около 7 милиона и 700 хиляди, нали сега. Да. А тогава имаме с близо 200 хиляди повече през 2019. Т.е. липсва ни поне един пазар. Благодаря ви много, професора, за това, че бяхте тук. Добри новини обсъдихме. Това е най-хубавото нещо. За съжаление, сега ще преминем към една друга класация, която хич не е обнадеждаваща, но няма как. Алекси Кисяк.